В проекта решихме да се включим посредством една наша майка. Бяхме споделили нашето намерение да обновим сайта си. Имахме голяма нужда от това нещо и тя ни съдейства проекта да се окаже успешен. Вече забелязвам ползи от този обновен сайт, защото той е много по-прегледен от сайта, който имахме преди на детската градина. Информацията, която търси евентуалния потребител вътре в него, е много по-лесна за намиране. Смятам, че направата на нов уебсайт е изключително полезна и позитив за всяка една образователна институция, защото чрез него се рекламира, дава възможност и на учениците си да покажат какво правят, по какви проекти работят, така че училището да стане още по-привлекателно.